Здравейте, приятели! Отново имаме прекрасен алтар и отново е благодарение на вас. Благодаря изключително много на всички за щедрите подаръци. Благодаря на моите ученички от школа Валкирия. Благодаря на Zen Life за спонсорството, за кристалите, които ни предоставя, като адреса на Zen Life ще се намира в коментарите под видеята. Така че който се интересува от този магазин, под всички видеа в първия коментар аз закрепям адреса на съответния магазин. И каква е темата днес? Тъй като сега живеем в много такива променливи времена и много хора са изплашени, притеснени, пространството е пълно с какви ли не страшни предсказания. И за това аз реших да направим една такава връзка с висшите сили и те да ни разкажат какво можем да очакваме от тук нататък. Като предсказанието в момента дават възможност да се направи в близките от 30 до 50 години напред какво очаква нашата държава, изобщо нашата планета и как всичко ще се променя, какви положителни събития ни очакват и как ще се променя начина на мисленето и начина на живот на човека в ерата на Водолея. Тъй като ние официално влезнахме вече в ерата на Водолея или в Златния век, сега на 21.12.2021 година. Това беше най-силният портал. Окончателно ще се усети на 2 февруари 2022 година. Нали, сега имаме един мост до тогава. И сега какво се случва? Значи до сега ние бяхме в ерата на рибите. Всяка ера има особеност и във всяка ера управлява някоя държава, някой народ. И тъй като в нашето пространство има други светове, които са невидими за нас и там също живеят същности, които обитават тези пространства в енергийните си тела, то в тънките светове има копие на нашата материя тук, т.е. има България долу, а горе има Велика България. И докато в духовния свят съществува дадена държава, такава държава, такъв народ няма как да загине и да изчезне от лицето на земята. И докато има Велика България в тънкия свят, българите винаги ще съществуват, колкото да се опитват да ни унищожават, каквито и предсказания да ни правят. Ние сме си били велик народ и велик ще си останем и ще прибъдем. Това е истината. И съответно сега в ерата на Водолея настъпва, отново влиза в сила цялата бяла раса. Ариите, славяно-ариите, т.е. всички славянски народи отново влизат в своята сила и ще настъпва просперитет и процветание и ще се връщаме отново към своите корени. В ерата на рибите на власт бяха религиите и силен беше народа на евреите, но те вече приключват своето господство и от тук нататък религиите се отстъпват, като се връща човечеството отново към вярата. А какво представлява религията? Религията е посредник между Бога и човека и е била необходима през тази ера.
А сега в момента в ерата на Водолей се възстановява отново пряката връзка на човека и Бога и затова няма да имаме нужда от религия, защото човека ще бъде изпълнен с вяра, ще има пряка връзка със своите наставници, с божествените сили, които ще го ръководят и няма да се нуждае от храмове, няма да се нуждае от такива специални ритуали, в които да почита Бога. Тъй като Бога ще е навсякъде, човек ще е едно цяло с него. И затова на Земята ще настъпи една такава световна вяра в висшите сили, в космоса и човечеството ще израсне. Съответно, сега на 21.12.2021 година официално влязоха в сила старите богове и най-вече тъмните богове. Значи в вселенските сили има такива богове, които образно се наричат светли богове, Ра, които отговарят за закона, за финансите, за земните, житейските неща на човека, за сватбата, за семейството, за търговията, за любовта, за продължаване на поколението и прочее. Тъмните, така наречените тъмни богове, те отговарят за сакралните знания и те отговарят за енергийната чистота на човека, т.е. за изчистването, освобождаването, за изцелението, за израстването и прочее. Както и вече на Земята ще има пряка връзка с Висшия съд, така че отпадат постепенно тази система на реинкарнацията, специално тук на Земята ще отпадне и хората минават към безсмъртие. Съответно ще дойде един такъв момент, в който вратите между световете на мъртвите и на живите ще се отворят, нали, ще паднат тези бариери, няма да има нито живи, нито мъртви и ние спокойно ще можем да комуникираме с тези, които са преминали отвъд. И постепенно човечеството ще сменя своята физическа форма в енергийна форма. Затова в момента протича едно такова преразпределение на души, тъй като нашата Вселена се върти и влиза в пространство с висока енергия. Съответно, планетите, които се намират в това пространство, където се намираме ние, отиват да учат нови уроци, които ще бъдат като ангелско съществуване, божествено съществуване, единен разум и прочее, а такива други планети, които тепърва навлизат в това пространство на тези по-нисши материи, на 3D пространството, на 2 и 3D, те тепърва ще учат уроците за доброто и злото. И съответно тези души, които искат да учат тези уроци, идват тук и използват нашата Земя като преразпределителен център, така да се нарече. И идват, живеят определено време, подготвят се, умират и заминават там. Други души, които също не са си научили уроците и искат да продължат да усвояват уроците за на доброто и злото, също в момента си заминават и отиват и ги преразпределят към другите планети, които ще участват в този експеримент или в тази система. И съответно тук на нашата планета започват да се раждат същности, които са високо еволюционни, високи вибрации, чисти души, знаещи души, и тези, които останем и успеем да преминем съответния преход, ще бъдем тези, които ще продължим да се населяваме тази планета, като ние не, но нашите внуци вече ще бъдат в безсмъртие, а ние, когато си заминем, ще можем спокойно да се върнем тук. Така, нали, това е по принципа на, нали, задачата, която в момента има, така че всеки един ден, в който вие сте тук и се борите и вървите напред, вие сте победители. Просто вие сте герои и постигате това, което много други души няма да успеят да постигнат. И така, как ще се променя живота на Земята в бъдещето?
Значи в момента влиза матриархата, съответно се възстановява отново женското начало, като женското начало се възстановява и вътре в самите жени, вътре в самите мъже. Тъй като до сега бяхме в ерата на патриархата и женското начало беше така стабилно потъпкано и мъжкото начало натрупа много грехове пред женското начало, тъй като го беше привърнал едва ли не в скот като положение. И съответно, нали, сега в момента хората, събуждайки женското начало, ще имат нужда от знания. И тъй като нашата планета беше управлявана от определени сили, то на човечеството му беше унищожено старото знание и самото човечество живя хиляди години в духовен глад. Сега в момента се пробужда жаждата за знания във всеки един от нас. И затова човечеството ще се стреми да учи, да усвоява нови знания. Всички ще имат любопитство към окултното, към духовното. Хората ще търсят своите учители, ще се групират на групи, тъй като когато един човек, практик или учител, който е посредник между човечеството и висшите сили, всички магове, влъхви, лечители, целители, хора, които притежават някакви способности, те са представители на тези висши сили и те идват от тях. И съответно всеки един такъв практик си има договор с хора, с които да взаимодейства. И тези договори се сключват предварително, още преди самия практик да дойде на земята, когато душите се преразпределят и слизат на земята, те предварително знаят с кой ще взаимодействат, кой ще им помага, с кой ще ги обучава и прочие. И затова, примерно, вие обикаляте и гледате, примерно, дадено видео, където има преподнесени някакви знания и то ви резонира и си казвате, Боже, нали, това е моето, а после виждате друг човек, който говори неща и по принцип този човек може да има име, може да бъде духовно извисен и на вас не ви пасва. Обаче този човек страшно много хора го харесват, обаче на вас точно той не ви пасва. Това е защото вие нямате договор с този човек и начинът, по който той говори, не е достъпен за вас. И затова всеки човек е хубаво да следва вътрешния си глас, да върви напред и да търси това, което вътрешно му резонира, като съответно се учи на уважение. През този период, в който влизаме, отново на власт се възраждат тези жреческите касти и ще имат страшно много работа, тъй като хората отново започват да се събуждат, искрата на Бога в човека се събужда и самият човек ще се стреми обратно към него и ще се стреми да се пречисти, ще се стреми да израсне. Поради тази причина при страшно много хора в момента ескалират различни проблеми, защото човечеството векове наред е живяло по една система и хората са нямали друг избор, освен да живеят и да се мъчат, тъй като земята има функцията на чистилище и душите тук идват да се пречистят, т.е. да се поизмъчат, да израснат чрез тези трудности, които преминават, да надмогнат пороци, да надмогнат лошите си качества, да израснат, да надскочат себе си, да оставят следа след себе си. И вие сте обърнали внимание, например, че всяко едно дете, като малко, когато го питаш какъв иска да стане, той казва, че ще стане герой, кинозвезда, воин, крал, супергерой, певец, артист. Нали? Децата винаги казват, че искат да бъдат известни. Това е защото самата душа, когато дойде на земята, тя има задачата да натрупа колкото се може повече дела, за които после тези дела да носят полза на човечеството. И съответно не е нужно да бъде мащабно, а да бъде в полза на определен кръг от хора и тези хора, след като този човек си замине, да знаят, че той ме оставил нещо.
да го споменават, да говорят за него. Например, дори една къща да построиш и да оставиш на децата си, това пак е постижение, защото нали, вие казвате, тази къща е от майка ми, тази къща е от баба ми, това коле ми е спомен от баба ми, този пръстен е от прабаба ми. И нали, това са неща, които човек остава след себе си и съответно, когато се говори за човек, който си е отишъл, за такъв човек се казва, той беше уникален човек. И нали, такъв човек, когато напусне земята, когато е бил полезен за обществото, т.е. живота на човека се определя от това, колко е бил полезен. И този човек, когато си замине, неговата липса се усеща. И тогава хората отдават енергия за този човек и захранват неговата душа и живота се счита за успешен, защото човек се издига и с тази енергия, която обществото му дава, той получава почит в другия свят и взема определено място. И съответно неговия род, благодарение на него, също застава на определено място в обществото. И съответно на такива хора, които са били добри, които са допринесли за човечеството, за хората, дори за селото си, дори за махалата си, нали, хора, които са помагали. Или примерно представете си един лекар, който е излекувал страшно много хора, нали, помогнал е, или човек, който е писал книги, неговите книги след смъртта продължават да живеят, или човек, който е рисувал, артистите, нали, хората, които нещо са направили. Дори един магазин да отвориш и да го оставиш на децата си, този магазин остава след теб. Или дори просто да си бил добър човек и да си допринесъл за различна полза. Примерно участвал си в благотворителност, помагал си на хората, на съседите, на старите жени, защитавал си малки деца, правил си неща, с които да те запомнат, то ти оставаш следа и т.е. трупаш енергия и биополе и твоята душа става значима и порасва. И съответно твой род също израства по този начин. И съответно нали, не всички хора са успешни, има и такива хора, които не са живяли по законите и са си пропиляли живота и не само са си пропиляли живота, примерно с алкохолизъм или безсмислено обикаляне и влизане от полова връзка в друга връзка и прочее. Нали, това е безсмислен живот. Или пък е бил алкохолик, наркоман или нещо такова, човек той пропада. А има още по-лоши варианти, когато човек е бил лош и убивал, крал, насилвал, измамвал, предателствал и прочее, тогава самата душа нанася проклятие върху целия род, от който е произлязал. И съответно сега в момента всички тези стари проблеми, които има в рода, изчезват и ние през нас преминава тази негативна енергия, тези негативни програми и тази негативна генетика на страдания, на предателства, на мизерия, на бедност, на болести и на трудности изчезват от нас, обаче негатива няма как да си тръгне от нас, просто ето така да се изпари, а излиза така както е влязъл. И затова много хора изпитват дискомфорт и тези страдания, които се изпитват по време на изчистване, това е като такса, която се плаща за бъдещото щастие, което ни предстои. И съответно ние в момента всички проблеми, които ни изкачат, ни насочват в правилната пътека и щом на човек му се е появил някакъв проблем в живота, означава, че там има негатив и той тръгва да търси неговото решаване. И поради тази причина хората, които наистина искат да помагат на човечеството, които наистина работят от душа, които наистина искат да служат на висшите сили, ще процъфтяват. И съответно ще имат много работа, ще бъдат уважавани, имат възможност да натрупат страшно много дивиденти тук на земята. За себе си и за бъдещите си поколения. Както и за бъдещето си съществуване там, където самата душа ще отиде. Също така, човечеството в момента се сбъдва това предсказание, което е казано, че последните ще станат първи. Тоест, какво се разбира това? Значи, тези хора, които са били мачкани, потъпквани, ограбени, тези държави, които
са били превърнати от велика държава в мизерна държава, ще започнат да се възраждат. Както и всички звездни кодове. Хората с звездни кодове, за тези, които за първи път гледат това видео и не знаят какво значи звезден код, имам видео в раздел Гадание и изцеление и видеото се нарича Годишните кодове на съдбата. Нали, може да го прегледате, за да разберете за какво става въпрос, за да не правим това видео прекалено дълго и да се повтаряме. И съответно всички звездни кодове, както и земните кодове, които участват в звездните мисии по възраждането на родовете, т.е. кои са тези родове, където присъстват звездни кодове, това е било някога елита на обществото, аристокрацията, и сега в новото време, в което предстои, ще се възраждат знанията, изкуствата, на почет отново ще се върне честността, доблестта, справедливостта, пошлото и вулгарното ще започне да изчезва. Човечеството ще започне отново да се стреми към естествения си вид. Също така ще се събужда човечността в всички хора и ще видите как хората започват да се обединяват около добри каузи. Тоест такива каузи като възстановяване на планетата. Ще има големи акции по възстановяването на нашата планета. Хората ще започнат да засаждат гори, ще засаждат дървета, ще чистят горите, ще чистят водата, ще започнат да се отнасят много по-добре към животинския свят. Човечеството постепенно ще започне да преминава към вегетарианство и към по-лека храна, но това няма да стане веднага, това ще става в рамките на около 100-150 години, нали, това ще се случва. Постепенно новите деца, които ще се раждат, те ще предпочитат да се хранят с такава жива храна, т.е. плодове, зеленчуци, и постепенно човечеството ще спре да се храни с такава земна храна, в смисъл с материя, а ще преминава към енергийно хранене. И нали, както казах, това нещо няма да се случва веднага, ще бъде, нали, в процес, даже може и 200 години да отнеме. Съответно, новите деца, които ще се раждат, ще бъдат все по-високи и по-високи, ще бъдат чувствителни, добри, с големи сърца, с много силна енергетика, която ще излъчва голяма доброта. Хората, които ще се раждат, ще бъдат с много големи знания и затова нали, ще носят старите знания и нови знания съответно ще се възраждат. И също така ще започнат да изчезнат болестите. До 2021 година много жени имаха проблеми с забременяването. С влизането на 2022 година много деца ще започнат да се родят. 2022 година е годината, която е началото на господството на тъмните богове и на богини и започва да се примахва магиосничеството, т.е. черното негативно въздействие, което е правено или ще се опитва да се прави, ще бъде неутрализирано и тези, които се занимават с мизерии, постепенно ще установят, че това, което правят, не работи. Също така през 2022 година много семейства ще оцелеят, тези, които са разрушени чрез магични въздействия или намеса на трето лице. Третото лице ще изчезне, така че през тази година страшно много любовници ще останат без любовниците си и ще бъде възстановено семейството. А тези семейства, които по принцип се крепят на фалшиви догми, на фалшиви основи, те ще рухнат и всеки ще си намери пътя и ще бъдат хората щастливи, в смисъл, че все по-малко ще има самотни хора, тъй като сега в момента проблемите в взаимоотношенията проистичат от това, че има страшно много кармични връзки и човечеството
много поколения наред са се женили, като се нарушавали законите на любовта, т.е. женили са се заради пари, женили са се заради различни там техни изгоди и прочее. И след това е продължила тази програма да съществува в следващите поколения, като е било забранено хората да се развеждат и е трябвало да се търпят. Съответно, това е бил периода, през който се образували триъгълниците, защото хората за пред обществото са показвали едно, нали, тези, които са били по-смели, са си осигурявали щастието на страни, но това пак е нарушаване на законите на любовта и всичко това в момента ние го разрушаваме. И постепенно човечеството се връща отново към честните, истински, доблестни отношения и хората няма да се привличат толкова на сексуална основа, колкото на духовна, енергийна основа и в момента се рушат точно тези кармичните предпоставки за привличане на неподходящи партньори, където има скандали, предателства, трудности, безпаричие и прочее. Нали, всички кармични връзки са много сложни и такива хора, които влязат в такава връзка, минават през много трудности. Нали, постепенно тези партньорства ще се изчистват и хората ще започнат да взаимодействат душа в душа. Новите деца, които се раждат, ще бъдат високи и човечеството ще става все по-високо, ще израства и на мода ще бъде интелектуалният труд. Финансите няма да бъдат приоритет и всеки човек ще се стреми да прави това, което му харесва и това, което обича. И поради тази причина ще има сблъсъци между старите поколения и новите поколения. Примерно, нали, тези хора, които примерно смятат, че детето трябва да учи някаква дисциплина, да изкарва пари, а детето има някаква друга мисия, може да се противопоставя и затова, нали, може да има сблъсъци между родители и деца, но оставете си децата да вървят напред, защото така или иначе всяка душа от новите ще бъде свободна и ще бъде все по-трудна за управление, а ние, които сме тук, минаваме през трансформация и със всеки изминал ден също ще ставаме все по-трудни за управление. И съответно ще влизаме в все по-голяма хармония, ще бъдем все по-спокойни, по-щастливи и по-здрави, като постепенно болестите ще започнат да изчезват. Сега ще започва пречистване от негативи, от проклятия, от болести, от трудности, нещастия, безпаричие и хората ще смъкват негатива, който са събирали с векове, това са пластове, ще се възраждат и ще минават и ще се връщат към божествената си природа, ще се възраждат нови знания, ще се появяват нови професии, учените ще открият много открития, ще излязат много нетрадиционни методи за лечение, ще изчезнат сакатите хора, болните хора, изцяло болестите ще изчезнат от земята и постепенно едно по едно ще започнат да се появяват различни лечения на различни болести, които са се смятали за нелечими. Ще изчезне рака, ще изчезнат и всякакви други болести, които досега са тормозили човечеството и съответно за тези, които се притесняват от сегашната К-19 ситуация и боц историята, тази история в рамките на година, година и половина ще изчезне. Като в момента се случват събития, които са необходимото зло, тъй като в момента проистича началото на краха на световния елит. Всички такива световни корпорации, всички системи, плановете, които имат за поробване на човечеството, всичко ще се провали и хората със всеки изминал ден ще започнат да си отварят очите все повече и повече и съответно ще имат по-голямо недоволство, ще започнат да се организират и обединяват в различни групи, за да могат да оцеляват и да си отстояват правата. И съответно
по повод боц-боц ще има абсолютно много протести, ще има бунтове, ще има хора, които законово ще започнат да оборват цялото това безумие. И в различни държави ще има нападение дори срещу медицински центрове, ще има бити, убити боц-боц лекари, така че тези, които се занимават с това нещо, е хубаво да се преориентират и ако могат да не го правят, за да не се окажат от потърпевшите. В световен план какво ще се забелязва? Ще се забелязва как Америка и Англия ще започнат да отстъпват, тъй като те започват да отслабват и всички ключови точки, където в момента се намират световни лидери, ще започнат да отпадат и на сцената ще започнат да излизат нови лица, които ще неутрализират тези. А с боц-боц историята и плановете за чипиране това няма да се случи, тъй като хората няма да го позволят. Недоволството ще става все по-голямо, хората все повече ще се обединяват и ще се борят. От тях ще излязат нови лидери, хора, които наистина милеят за човечеството, хора, които са образовани, които имат план как да върват напред. Това ще са хора, които ще бъдат с подкрепата на висшите сили. За тях съответно ще седят различни влъхви, но от правилната страна. Нали, тези, които служат на силите, които са добронамерени към човечеството. И постепенно тези лидери ще започнат да пробиват в световната политика и ще изместят старите, тъй като човечеството ще ги подкрепи. Докато това се случи, тъй като това ще става плавно, както казах, цялата смяна на системата ще продължи около 20 години. Аз давам максимални срокове, може и в по-кратък срок да се получи, но тоталното изчистване от сегашните елити в кавички, нали, ще стане в рамките на 20 години, където те ще изчезнат от световната сцена и няма да имат никакво влияние нито върху икономиката, нито върху нашия живот. И съответно много такива лидери в правителствата, които в момента са на власт, те не одобряват политиката, която се налага от световния елит, сам че нямат друг избор, тъй като нали, те са финансирани, всичко е навързано и прочее и просто очакват хората да проявят голямото си недоволство, за да могат да кажат на тези, които се опитват да ги командват, да могат да кажат: народа не иска, не можем това да го направим, което вие искате. Така че зелените хартийки и боц-боц историята тук в рамките на година и половина тотално ще изчезнат и ще се приключи това безумие. Също така на световната сцена ще има смяна на позициите. Славянските народи ще започнат да се обединяват и ще се присъединят към Русия. Към Русия ще се присъедини Саудитска Арабия, Индия и Китай и ще направят много силен съюз. Германия, Австрия и другите световни сили, които в момента управляват света, ще започнат да сменят политиката, тъй като Америка и Англия ще се оттеглят и ще ги оставят в нищото и на тях ще им се наложи да започнат да променят политиката си спрямо другите сили, които ще бъдат обединени и ще въвеждат нов ред. Като този ред ще бъде предимно позитивен и човеколюбив. Също така ще бъде спрян проблема с имиграцията и в такива държави, които в момента са населени с имигранти, които са били с цел унищожаването на тази държава и прочие, ще бъдат ограничени и тези, които няма къде да ги върнат, ще ги включват в различни проекти на обществено полезен труд. А тези, които са безчинствали и са изнасилвали, ограбвали и прочие, и нали, в момента сегашните правителства твърдят, че
не могат да ги открият или не са ги наказали, ще започне едно такова съдене, като в различните такива държави, като Германия, Австрия, Испания, Италия, ще започнат да се организират такива групи, които ще започват да настояват за защитата на правата на човека и ще победят. И на властите, новите власти, които ще, на старите власти първоначално ще им се наложи да започнат да слушат, а после тотално ще изчезнат и постепенно ще бъдат заменени с млади, интелигентни и добросъвестни и честни хора. Така че края на света няма да съществува и няма да настъпи. Човечеството ще започне да възстановява видовете животни, които са унищожени, ще започне да се възстановява флората на цялата планета. Хората ще се връщат към природния начин на живот. Модата ще бъде в старогръцки, старославянски стил. На мода ще бъдат подобни шивици, като моите. Нали, виждате? Също така ще се носят предимно цветове, които са бяло-червено, нали, като ще се връщат фолклорните мотиви, ще се възраждат фолклорните и старите традиции и ще се възстановяват култовете и храмовете на боговете, които отново ще започнат да бъдат почитани. Човечеството се връща към стария си ритъм на живот. Също така медицината ще се усъвършенства и ще бъдат използвани нови апаратури, като някои от тези апаратури вече са измислени, но на нас не ги предоставят и ще бъдат извадени. Също така предстои да бъдат измислени и изобретени нови и тези апаратури ще възстановяват генетиката на човека, даже там, където има недоразвито ръчичка или краче, ще бъдат възстановявани, даже отрязани и органи отстранени ще бъдат възстановявани и давани на човека, така че живота на човек ще започне да се продължава, ще ставаме все по-млади, в смисъл, че по-бавно ще се устарява, докато изцяло се достигне до точката на безсмъртие. В семейството ще се възстанови правилната линия на взаимоотношенията майка-баща-дете и семействата отново ще се възвърнат като стойност и като сила и ще изчезнат лошите отношения между родители и деца и също ще се възстанови чистотата на връзките. Също така човечеството ще се стреми към различни знания, към развиването на енергетиката. Повечето хора ще отключат своите способности и постепенно човечеството ще се връща към телепатичния начин на общуване. Също така ще се възстановяват телепатията, телепортацията и другите способности, които имат хората и ще бъдат възвърнати отново, нали, медицината ще набляга все повече и повече на натуралния начин на живот, т.е. природата, камъни, кристалите и скъпоценните камъни в лечение и в изграждане на архитектури ще бъдат все по-силно и по-силно използвани. Даже човечеството ще се научи да хваща метеорити от космоса и да ги прилага тук на Земята с определена функция. Различни нови начини за произвеждане на енергия ще бъдат измислени, които са екологично чисти и човечеството ще спре да разрушава Земята. За нашата България се вижда, че духа на нашата велика държава започва да се възражда. Генетиката на всички наши българи се събужда. Самите ние ще минем през много пречистване.
В икономически план започва възраждането на България, като хората постепенно ще започнат да се връщат към личното производство. Много хора от градовете ще се върнат обратно в селата, ще започне да се възражда земеделието, ще започнат да се възраждат различни такива организации, които ще бъдат на подобие на предишното ТКЗС, тъй като хората ще започнат да се обединяват, за да си помагат в отглеждането на продуктите, в обработването на земята, за да могат да оцеляват и съответно българското съзнание все повече и повече ще започне да се ориентира върху покупката на родното си производство. Все повече и повече ще се цени истинската и натурална храна. Хората ще се стремят да водят чист начин на живот. Постепенно ще започнат да се възраждат различните занаяти. Хората ще стават все по-задружни и по-задружни, все повече и повече ще си помагат. И такива стари селища, които сега в момента пустеят, много млади хора ще ги изкупят и ще ги възстановят. В България ще започнат да се образуват енергийни културни центрове и тук в нашата земя ще се родят велики учители, велики лечители и велики магове и ще има такива цели центрове, в които ще работят хора, които ще възстановяват здравето на други хора и в България ще има потоци от различни чужденци, които ще идват тук да търсят изцеление. Съответно, българина ще започне да се научи, да се учи да използва силата на земята, силата на камъните, силата на водите, които има и ще се превърнем в една територия, в която ще е направо вълшебна от енергиен план. Съответно, това правителство, което го имаме в момента, ще изкара още малко време, даже може да не си изкара мандата. След него ще има още едно правителство, което няма да е много читаво и вече третото правителство горе-долу ще започне да се оформя в правилна посока и ще има промяна в конституциите. Тук до 7-8 години ще има промяна и тези, които влизат на власт, ще им бъдат ограничени страшно много правилата. Все повече и повече млади хора ще искат да участват в дейността за управлението на държавата и ще се създаде една такава система, където всичко ще бъде разделено на области и хората ще участват в вземането на решението и все повече и повече ще определят самата структура на държавата и тези, които застанат на управление на самата държава, те ще им се налага да се съобразяват с мнението на хората. Това, което ние ще създадем тук, ще бъде като пример за други държави, които ще започнат да правят същото. И основно в България и в Русия ще се забелязват тези неща, но основно при нас ще има неща, където другаде ги няма. И показва се, че нашата държава по принцип се намира под защита, така че каквото и да се опитват да ни направят, абсолютно нищо не могат да направят. И ние тотално ще се възродим, в смисъл, че в близките 20 години България отново ще стане име и страшно много хора ще се завърнат тук, просто защото тук ще е добре, ще могат да си препитават и няма да им се налага да стоят в чужбина. Я да видим какви още хубави промени очаква човечеството. Да, възстановяват се правилните контакти. Там, където има, както казах, там, където има намеса на външни сили за разруха на отношения между приятелства, между любими хора, между родители и деца, това ще изчезне и всичко ще се възстанови. Това е период, в който постепенно хората ще спрат да работят това, което не им харесва, ще започнат да преоткриват това, което им харесва и работата ще бъде удоволствие за повечето хора, тъй като на първо място ще бъде личната реализация, чистите и хармонични отношения между партньорствата, верността и честността ще бъде на първо място, личната реализация, успеха,
общественото положение и богатствата, така че ще изчезне бедността и няма да има бедност. Това понятие бедни хора ще изчезне, тъй като ще се изгради такава структура, в която всички хора ще получават необходимото и ще могат да живеят на земята спокойно и нормално, като Римейл, който показва, че гръм Божий ще поразява земята. То сега в момента това си проистича. И тези, които се занимават с лоши неща, ще бъдат обрани от земята. Както се казва, нали, тези дървета, които ни принасят плод, биват отсичани и сега ще наблюдаваме това нещо. Така че човечеството общо взето не го очакват такива страшни неща, каквито обясняват и с каквито ни плашат. Няма да има войни, няма да има бомбардировки, няма да има такива химически оръжия, с които хората да падат и да умират като мухи. Нали, това нещо няма да се случи. Няма да е толкова страшна картина, колкото се опитват да ни убедят. Това успях да хвана за вас. Пожелавам на всички много усмивки, много любов, много хубави събития и ви очаквам естествено с добри новини. Чао, чао!